crava espanhola, Marta Sofasca que tu cages, Ola, tupa, Elola, crava espanhola, Клати муцона que tu кажеш. Няма да го мислиш, разбра ли? Да не ти пука, че оправя нещата. Дай, Симоно, дай! По-добре не се базикайте с мен, с балкански амиген. Ей, шмекерията си ми е в кръвта, аз съм от България. Играй наляво и надясно, играй додолу, да е страстно. Играй го бясно, играй опасно, играй. Пишеш ми роман в Инстаграм, аман от теб, аман. Слагам ти пауз на тебе, беби. Танцувам валс без тебе, беби. Като градушка, като буря, и ме удари да се влюбя. Като в учебник ще го сричаш, че бившата си мен. Стой, не върдай, познала съм. Лято е, горещо е, време ни е за море. С уста си свиркаме. Малко нямаме пари, на палатка под звезди, най-добре с теб се спи. Искам нощно къпане, мокри. Тежко ми е на душата, Васко. Тежко се живее тук, братко. Така ми иде да зарежа всичко. Вкъщи у дома да се прибера. Дойчланд, Белгия, Париж. Стига вече, че се изморих. В махалата да се завъртя, да си видя цялата рода. Омага, брат! Какво си облякла, ма? Какво ме целиш, бе? Yırt onu, yırt. Icat, cürt. Chipi chipi chapa chapa dubi dubi daba daba magi komi dubi dubi bum bum bum. Chipi chipi chapa chapa dubi dubi daba daba magi komi dubi dubi bum bum bum. Коледа е време за любов и за много мечти. На мен ми стига само да бъдем аз и ти. Искам аз да украся най-прекрасните неща в света. Светещи усмивки, звънкаш сняг, много щастие и топлина. Коледа е. Мамо, може ли да ми изпееш песничка за лека нощ? Естествено, слънчице мое. Завий се, да не ти е студено. Напипай го в ръцете твои, нека то да си играе. Хайде, Джорджи, кажи сега мама, мама. Да, мама, мама. Мама каза, че изглеждам като 5 милиона лева. Послушай, ще ти бъде най-спокойно. И какво да си разправям, мила? Абе, Иване, абе, ела тук веднага, бе, момченца, стига си бягал там, бе. Ще паднеш, ще се прибиеш. Не ме излагай пред хората и ще дойдеш, що вършея, ей. Оф, направо, какво да ти кажа, Едо и тук ми е дошло с тези деца, ти казвам. Един ден нямам хубав е така да се изпия кафето на спокойствие
Иван бяга, пада, пребива се. Какво да ти кажа? Пълен лиглю, пълен олигофрен, като баща си същия. Ей, ще ги пратя на село при баба им, при дядо им да си почина с един така ден на спокойствие. Иване, ела тука веднага. Видя ли? Казах ти, че ще паднеш. Казах ли ти? Ела тука. Ти! Аз ти казах на тебе, няма да ми ревеш. Няма да ми ревеш. Айде. Сядай тука. Еми ще го прибия, няма да го прибия, бе. Виж, лазим ми по нервите. Абе, не ме интересува, че му видят съседи. Georgie, what are you doing in the corridor after the first звънец? Не ми отговаря на Bulgarian реч. Искам само на English реч. Колко пъти да повтарям? After the first звънец, nobody in the corridor. Yes, your number right now. Кажи ми номерът си магически. Your number, yes. You're gonna come with me to the principal if you don't give me your number. Georgie. Then, I'm sorry, no Bulgarian reč. Казах, всеки път, когато ме срещнете in the corridor, only in English реч. Няма как да се разберем. Okay? You're coming to the principal with me. О май гот, какво е това? О май гот, какво е това? Ах, Йоскан, Бог да те накаже, Иване, пак ли си на този компютър и ще си развалиш очите? Оф, мамо, успокой се. Не ми казва да се успокои, момченце. Знаеш за тая сина светлина колко е вредна. Виж какво ми взе татко. По едно на ден във вода и всичко е окей. Какво е това? Хранителна добавка Визикот. Пази очите ми от тази светлина. С плодов вкус. Много яко. Я дай да видя. А става ли за 8 годишни, че лелет и Стевка само се оплаква от нейната гергана? Да, има ти за деца, като сиропе. Едно хубаво нещо да направи баща ти. Лайфхак. Едно саше Визикот на ден и си цъкай без проблем.